И здравейте, хора! Днес ще се упражняваме на тренинг пак на няколко. Не. Чакай. Бам! Хайде! Хайде! Let's go! Направихме го. Да, нямам този Rocket Pass, но предишния. О, това е същото. Само че на друга страна. Нали? Ми ми трябва да показвам на тракатурата, да, това е много ясно. Ето е репто! Не е турен. Не е направен. Отговорът ми е да. Да. Направих го. Някой са лесни, някой не са. Ще видим какво се случва на тази. И защо ми постави точно тук? Някой ще ме говори ли защо точно там? Няма. Те са лесни. Не са чак толкова турни. Не, виснах. Мисли доктор. Камон. Хайде. Не. Добре. Торок, аз... Е, сега някак едно, поне едно, нищо не е да пропуснеш, нали? Нали? Но да пропуснеш не е нищо. О, бачи, две вече е зле. Да. Две вече е зле. Две вече. Бачи, те са лесни и аз не мога да ги направя. Аз съм нуб. Айде! И може би някой на различни хора може да ни прави. Оп, какво правим? Не, чакай. Различни хора тези. Които са ги създали. Бачи не са скази, а са са Rocket Pass. Ей, какво не? Ей, да видим. Можете тогава. Тези не са... Някои не са мои, някои са на... Един мой по-голям брат. Видим първото ми. Да, не. Тези, които са опорното. Това, да видим какво е направо. Thank you.
ничего не лопну. Да. Падай. Да, да будем думать о полном. Аху, вот время. Время, но выбирали карту и видим карту. Ой, ну, ну, одно. А, вот так! Все одно, поэт, найдется на лестнице. Все отрадно, все устану, сами туда устану. Oh, my God.